Болницата в Велики Преслав стартира дарителска кампания с апел за набиране на средства. Заради намаления обем от работа в условия на продължаващо извънредно положение, лечебното заведение е в критично състояние. Проблемът с липсата на лекари и други медицински специалисти в трудоспособна възраст също възпрепятства обезпечаването на болницата с необходимия за покриване на съответните стандарти персонал. Общинското ръководство ще продължи да подпомага дейността и ще направи всичко необходимо здравното заведение да продължи да лекува пациенти.